Fala da coragem, bro, aqui já zagame Minecraft, já zagame nova temporada, episódio, por fim, episódio por vir agora, não é que se pode, para mim não foi outro, survival, creio amigo, positivo. Vamos dar do cabelo. Não é que eu odi? Não sou o sensitivo. Eu vou pegar algo e pipar o segundo. Eu não pago semana, velho. Não tinha bucuco. O cook não estou estando. Agora se pode me cora. É tá mais nem para que na praça. Não estou cheio, mas mostro que eu não sei como é que é feito. Minha casa tem que continuar bastante certo, não? Coco, babo, subi. Agora estou com uma rosa assim na praia, mas não é tu cá. E de match. Tu quase ia esse crafting table. Estou me belo e biau e charme da rosa. Assim na praia, mas com a questão. Давай се обработим, давай се обработим и така. Така още ни трябва. Е, това ще чупа. А, между другото ще пусна зомбитата. На максите. Не, на едно, по-натам на две, на три, така ще ги ускоряме. Айде беги от тук. Е, тук пак ще има някакъв мост. Ама ще бъде хубав. Някакъв такъв се спинате. Счупиме бяло дърво. Хара бе, чупи. Бело. Долу са чупиме това под нас. Ето точно 13. Ето са е тук 14. Ето така ще чупиме това. Едно пак, ако направим 20. Почваме 20 от бялото. И е така. Въпреки че 20 не вярвам да не стигне почти за нищо, ама кари. Най-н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 ай
Готов. Сега отиваме долу си правим Господ, долу, а тук как ще се метна, видяхте ли хора? Добре, тук има още едно дърво, по-ще го щупа, ако ни притрябва. Аз
за какво чупим предата, бе, вер? Трябва тук на нерви и заръчва махна хора. Ето капреме. Няма да е много голяма. И тук е много малка. Така 5 на 5 ми ще да правя. Не знам колко. Едно, две, три, четири, пет. Е така. Едно, две, три, 4, 5. Но 3, 4, 5. 3, о, има още. Има си, набераме дърво яко. Ти ще позирам клипа, докато направим къщата. И докато набераме дърво. Хора, тук сме почти събрахме дърво. На едно сърце съм. Ямрахме едно вълно, обаче сега стъмва. А сега съм на едно сърце. Хора, чакайте. Ама това па няма да ми стигне, аз съм спре. Още едно. Не, не бягай. Една пържола, yes. Къде е другото, къде е другото? Бързо, бързо ще се стъпва, човек. Аре, бе, където? Йо. Мали за малко да падна, фак. Яш, яш, яш. Три пържоли, яш. Не ми стигна, бе. Още едно. О, и още един крипър. Добре, изключвам ги за малко зомбитата. Нарочно. Това по нищо не ми дълна. Оф, тук сме, пускаме зомбитата са. Абе, няма ги пускам, човек. Си оправим къща. Още малко, в други епизод, че е готова къщата, според мен, така мисля. Той сега мога да го направим, ако паузирам клипа, просто ще бъде готова. Да, хора, това ще... Мисля, сега ще паузираме клипа и ще направим къщата и ще се върна. И какво са, хора, тук сме и довършихме покрива тъкно. Вътре къщата е готова покрива, както виждате, ето така. Тук съм направил вход за отзад към... таван, ако искам да правя нещо. Както виждате, ето го тавано, тук се вижда. Ето го входа тук, но ми лагва, не знам що изобщо. Не знам що ми лагва. Ето го входа, ето го крафтинг дяло, сега ще го сложим. И утре ще добавим дизайна, после ще правим моста, тия глупости. И ще довършим самата къща. И да, хора, това ще от мен не си чове. Ето клип, се видиме следващия път. И да. Ай, чао. Бъква, защото...